Далеко ще сдам Норвегия малко. Нема какво да правя. Да бе, да. Ти даже няма какво да правиш в Норвегия. Бягай оттам. Майната ти на Норвегия, човек. Аз се чудя защо не са атакували Югославия. Или ме рано още. Чута горе в Норвегия за това. Get out of there! Още фабрики. Фабрики! Мами. Аз взеха само... Чакай, по пет ли ги направиха? Да. Би трябвало. Не знам, да. Май. Норвегия ли капитулира? Не, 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 България. България. Обаче не, не ги направиха по пет. Бите стар. Нямам логично обяснение, какво се случва. България има много грешен пакт с, не, с Италия. Италия пак ги преферва. Добре, фортовете ми също Италия са 100% готови. Само фабриките да станат. Дет съм пуснал. Немците пушкат! What? Паниката, човек. Ти пушват успешно, май това. Къде бе? Умря. Няма поговориш таки с лоши неща. Успешно пушкали. Ще кажа аз успешно на тебе. Да, те сбъзъкам, че пара дропят в Париж, ама ай. Ма от всяко го пара дропнаш наведнъж на всяка, че капитулира. Щях да го паникя, съм много човек. Отказах се. Малки тролове. Малки долни тролове. Аз така всичко съм, всички яйца в една куща съм ги ръгнал, виша ма тролите. И знаеш ми са депои над Mountain дивизиите. Костатка, чакай, какво? Какви за те са американци? Каква е тази лата, е? Навсякъде са! Значи най-големият шанс е в горе през Белгия, между другото. Съвсем сериозно. Обаче немците уважават оптимизма им. Добре се справят в отбирането. Ер се пиорите имат ли? Нямат. Добре. Значи италянци имат 19 дивизии срещу мен. Така, предвижвам армия на границата с Испания. Няма никакъв... Да, да, с американците, тук те си никога няма да посмеят да атакуват. Повече фортове. Искам повече фортове. О, билдвам самолетчета. По едно самолетче на седмица. Между другото, немците са много слаби човек при нас. I know, обаче съм в тотален дисадвантидж. Срещу немците. I'm not joking. Аз мога да ги пушна, между другото. Аз се чудя дали да не пробвам срещу италианците. Не, не, ще си изчакам да ми се депойна дивизиите срещу Испания и Голяс. Знам, че скандално. Къде да се нареда, бе? Ами, не знам, човек. Очакам Испания да влезе на страната на нацистите. Имаме на идея. Аз в момента държа тия норвежците в войната някак. Да плувам на границата с панците. Няма смисъл да държиш армии там. Финландия станаха... А, тук е Финландия, човек. Чакай, чакай. Това са някакви нови събития.
към още има оптимистични британци, които се опитват да се бият в Норвегия. Да, и те вече са в съюзниците тя. Че... Всичко бъха. Няма как да им помогна, човек. Обаче от юг яко пушкайте Италия. British Rush. Това са предимно British Rush дивизии с това. British Rush е голяма работа. Значи, като започвам от факта, че Чайна... Чайна спечели! Да. Мисля, че немците няма се сбият с Съветския съюз скоро. Защото в момента, ако се сбият, съм рип. Буквално няма никакъв. Да. Чук полето също мъжино има. Какво ги прихвана? Ми, надяват се да спечелят някъде поне. Е, кое човек, те се съзнават ли колко фортове има и каква отбрана е рипната тук? Да не изключим лодата от американски юнити, които се включиха в тази война. Джапан спечели, а това Чайна спечелиха, защото им пращаш пушки. Да. Те няма шанс. Чайна лука обаче. В момента държа столицата на Норвегия горе в това пристанището. Норд Норге ли как се казва? Да, ма их бишим силите в момента, тъй че е добре. Мисля да подготвя инвазия в това. В Норвегия пак отдолу да ги изрина. Много добре, сега спам в British Rush, вече сме в Рим. Да, Рим падна. Фабрики! Да правим техника. Я мисля, най-после започвам да използвам ресурсите с човек. Танкове! Имам танкове! Не може да бъде. Имам танкове! Чакай да обгрейдим икономиката. Че изкъпихме много ресурси за глупости. Сменям на IMX-а, обаче ще ги апгрейдна. Е, 220 експириенс потеря. Как да стане тази работа? Ще изчакам. Е, финландците доста помагат тук. Не до мен. Случвам малко билдването, искам да почна бонус за пак. Ще пращам репера най-отгоре ръчно. Аре, италиански пезнати коста, но нямате топки с една мата, който ви се не види капер. Немците отстъпват от моята граница, между другото, които са долу в Италия. Сега се те влежа в войната, епизод. Той дойде първо с армията и тогава звезда на войната. Естествено. Пайте ли, иначе не ви трях. Що е, виж колко добре се справихме. Ама, тук си да имаш още един симпатяга за саппорт. Той бърти шанс превзе Италия. Ко да ви кажа. И немци си още се опитват да се пушкат срещу мене. Добре се справят, загубили са вече 70 000 души. Абе, така има и доста, имам и доста британски дивизии тук в Италия. Да, виждам, виждам какво се базикам. Американците ли е такова? Сега Христо, знаеш какво ще направя? Кажи. Ето това. Кое? Ай го ръжби. А, добре, пушкай. Пушкай, ние ще ги срещнем отзаде. Защото съм много меки в момента и имам някакъв шанс. Проблема е, че имат някакви на места много фортове и не знам как ще пробия, но най-много ги се рандам. Виж където пушкат танковите ми дивизии, където има битка. Почти там с пехотата си, искам да ги обградим тия. О, човек, дай да водим фронт на фронт, става ли? Аз виждам оптимизма ти, ама... Искаш, радиш Белгия ли къде? Еми, той е хрестовен повече танк.
чудеса там. Аз имам... Само 8 танкови там. Да си оправя танковия спам. Какво за Белгия? В Белгия се опитва да пуша. Ако искате да си екстендна линията до края и да ви дам възможност да си пушкате спокойно. Където искате. Okay. Аз мога с цялата армия да ги пушна, обаче искам да ги хвана в кръкче. Ми немците горе имат 20 дивизии в Финландия, така че... Пушкате сайлмента. Аз ги държа горе. Не дам да капитулират норвегите. Пса, от тук става един стимерол. Само да стигна догоре. Пушвайте като можете. Според мен Ивел, концентрирай се цялата армия в Белгия и атакувай. Имаш достатъчно хора, според мен. Не знам колко дивизии си докарал, но... Или? Имам. French Lives Matter, зато и неща. French Lives Matter. Моля. Be quiet. Моля. Трябва да направих и стоп лежият, въобще си няма. О, доса раунд изрел. Доса раунд изрел, човек. Да, обаче столицата им е тука и няма да са аут в цапой скоро. Ние ако не влезем първи. Ние няма да влезем. Ищо, те са сранват. Да, то били мят аз. Той ме посеща. Взема си обърна авиацията по Итали, по Алпини, Алпите. Точно. Обаче аз трябва да мина през река, човек. От Милан не е много лесно да гониш през реката. Тук между другото и немци оградихме. Малко беше. До тук беше Италия. Влизам, питам да влезна в Милан с всичко. Ама аз мисля, че тази кампания беше стимбал на стимбаловете. Обаче все пак съм доволен от факта, че фортовете ми свършиха своята скромна работа. Като например да ни позволят да бъда пушнат. Не се продължават да се пушкат също американците днес. Аз тук си ги ограждам. Разтягам си линията до края. Ще е малко зор. Кое? И да пушнем през Алпите. Знаеш, кое ще е лесно? Да дойдат всичките ми 10 маунтин дивизии, деца с четвърти левел експириенс. Ето ще улесни малко работите. Какъв са да дойда между другото с дивизиите? Какъв стак от фортове има тук, ако знаеш? Джапан влезаха при нас ли бе, човек? То, какво ще влезе от Джапан? Точно. Те са загубили 2 милиона човека. Човек, чай не са загубили 1 400 000.
4 милион и 500 хиляди. Jesus Christ. Чайна ще превзим Япония. I'm happy with that. China will grow larger. Изпълнявам дефанзивни функции в момента. Има се опочета така. Дивизиите ми са депойват, ще пушна към Мюнхен и към реката. Към Виена. След малко. Само да са депойна. Ето бързо превзема на Белгия, как ни им помогна. Коре с финландците държим. Мисля, че нищо трябва Съветския съюз. Да. Нищо ще бъде интересно. Всички са... Ние са нещо Съветския съюз. Те в момента са непокътнати. Да. Ще бъдем The New Germany. Аз знам, че ми ще ти на моите французи за тази война. Аха. За атаката ли? Да. Ти си ми чуда. Ако можеш да строиш портове в движение, да. Ама построих ли фонтете? Удържах ли? Удържах. Точка. Трябва да пречукаме Испания, между другото. Ей, сега като свършим с, с Германия. Аз съм блокирал границата. Ще помагам ти срещу през Алпите да пушнем. Опитвам те. Не знам. Те са тя, тя са индийци тя. Да, чакам, ако прекуся няколко слота и преминем нататък, ще пробим. Между другото, тук реката ще мине много лесно, защото аз имам 20 маринки. Малката маринка. Обаче през Алпите няма мине човек. Знам. Ма какво направим? Спри пуша, няма смисъл. Е, аз не пушам офанзивно, аз просто пушам и така да ги държа. Да не мърдат. Губиш хора. Чек, не сме загубили хора. Губя Полша. Губя индийци в момента, не губя хора. Те са загубили. Чек, не сме загубили толкова хора, колкото Полша, разбираш ли? Айде, американци са загубили 125 000 души. Аз пушнах Белгия. Да. Индийците са колко 500 милиона на чавета са, тъй че нищо не губя. Не, ти не че нищо не губиш, просто не можеш да ги изгубиш, те то е невъзможно. Да. Така. Ще даде поена още. Така. Да пожелам само успех на симпатиагите от Испания. Те пак ултрат от немците, боже! Мога ли да спира форто, е? Не мога. Голямо деление ще падне. О, да. България, защо подявалите е жива? Защото ние я окупираха. Не знам защо. Но... Ето даже не и пъпет. Не знам, че. Не знам. Не знам. Комунистическа работа. Няма лойка. Не търси лойка. Просто не търси лойка и това е. Да. Игнор.
разпоставите граници пра фортуекът за последно. Just in case. Не че има някакво значение, но... Всеки случай. Така, ще помня контратакон сега. Имам организирано на всичко. Ами, пушваме при салките в момента. Благодаря на моите малки дивизии. Атенсион. Инсбрук влезнахме. Пуш. Не се опитвам да е. Да, успяхме да прекусихме реката между другото. Масивна атака срещу моите дивизии. Има американски маринки така. Този бисме да отиде. Лол. Над контър. Атенсион. Обаче немците опорито се опитват да... Обаче губят на север и долу никой не ги пушка, продължава да се опитат също мъжина да се бият. Да. Той е върха на татапизма, човек. 1 600 000 души са загубили. Финландия още ли са държи, човек? Да. Хао. Ами защото аз държа немците в Норвегия пък. Да, това забелязах и аз. Бално американците. И гърци имаме даже тук. Канада. Всичките там. Плейсхолдъри. Чакай да влезна в War Economy. Кандал. Чек. Терориста ми беше 250. Аз между другото екупмента, който екипировки и таки неща ги наръгах, след като почваме войната. Така опрех дивизиите. Иначе беше напълен минус всичко. Аз съм доволен, имам 3400 танка. Продължавам да билдвам новите вече танкове. I'm a happy bunny. Чех, че много поправки ма чакат. Да, е мене. Няма как да не ги поправим ръчно, защото някак. Правя апгрейд и така. Още дигам дефензив бонусите. Джетефърта ще взема. И ще билдна към екстра срещу от 2. Ево, златен си човек. Вече ти. Всичките самолети и глупости дед ми даде. Свършиха своята работа. Ще направи той доста, ама... Децека, опиташ да го накара тук да се самоубия. Обаче аз нахално не. Знаеш? Аз нахално не. Аз знам, че няма смисъл от това съм някак. И я го затвори този покет към оттам сте дам бе, човек. Нямам стринт. Направо съм много зле с организацията. То аз... Пак, аз нямам антитанк бе, човек. Аз това ми е проблема. Искаш ли да се прати? Еми... Може. Аз нямам антитанк, защото правя много самолети за той. Аз не пушвам, защото срещу мен е друга позиция, която няма да успея да... Чакай, артилерия ли ти пратих? Не погледам. Да я знам. Не, битрата. 7mm gun M1. M1, да, антитанки. Фак, ще ме изтикат от мъжино. That's not good. That is very bad.
или пак не, удържах. Стигаха ми част от чеветата, ама издържаха, в крайна сметка. Ние тук доста зле се справяме, между другото. Аз нямам еквипмент, нещо ни... Сапорта... Съплаване достига през морето, не знам как. Ако билдна инфраструктура, дали ще помогне? Ако е много зле, да. Не знам, мисля, че на това... На 6-7 съм с инфраструктурата. Това е много близко до пристанище, и то доста. И пак нямам. Някъде по морето... Може би инфраструктурата им е начупена. Защото при мен е от 7 и 8, 6, 7, 8, знаеш? Е, това е доста добре. През мен е добре. Инфраструктурата, което ме очудва, че има такъв проблем. Не знам, те си мисля. И все пак немците няма пълна толкова слезка. Ти бай купен са бил дали сега. Да. Най-малкото имат 157 военни фабрики. Има 274 дивизии. Аз за сравнение имам 101. Значи от към това съм базия и от тези две души разев. Пък нека да съм на много добър конскрипшн. Искай го съм човека. А не, те тук има много реки, бе, човек. Ви за това толкова трудно ти ги имаш. Да бе. Чакай, задръжте малко 100% белгийците и фланците ще спълнат 20 дивизии. Дъзга си. И то не става ли така точно? Аз между другото имам доста добре модифицирани танкове. С по две ми дигнат всичко. Всеки станция. Въпреки, че най-тъжното е, че са лайт танкс. Правя по 3 на ден. Което не е много. Между другото на места доста добри на хъмбите чавезата. Да. All adults serve closed economy на total mobilization са немците. Ако видиш как им изчезват хората, ще ти стане лошо. 9 милиона са мобилизирали. Аз не разбирам. Защо купят толкова много хора? От компа идиот. Защото е на Total Mobilization е човек. На Total Mobilization е. Финландия губи брутално. Да капитулираме Италия, нали? Нали така? Не мога да правя нещо по въпроса. Не бе, капитулирахме Италия, нали? Да. Да. Добре. Това ми беше въпрос. Между това опит имам ужасен атришън. Може би съм много дивизии там, не знам. Аз се изтеглям, защото съм с морски без това. И гледам, че организацията ми е ужасна. Да, изтегли са да можем да се улекотим малко комбатите тук. Няма смисъл. Тук с малките дивизии никакъв шанс, човек. Успех да ми дам. Ако искаш, мога да ги прата на Мажино, морските дивизии. Или срещу Испания, пък ти да си пратиш твоите от Испания там. Няма никакъв смисъл да ги изпращам тези. Да стоят там. Те са слаби без това тези. Посещай аз Слави от хоспитали в дивизиите. Не че много ще помогне, ама сега нещо.
Постепенно ми се направи организейшна, обаче много бавно. Дори дефанзивната война по някакъв път е полезна, защото в момента дават страшно много жертв немците. Даже това, че пушнахте Белгия, ги принуди да пушнат. Те да пушнат. Да, иначе някак ще пушна. Буквално не знам колко хора губи. Е, колко на Европа е изгубил. 200. 350. 350 хиляди души. 355 даже. Не е малко. И аз направих началния пуш в Белгия, сега нямам еквипмент, вие са буквално с... Аз се чудя защо нямаш еквипмент, аз в принцип всичко го поправим, разбираш, и нищо ли не остава и така на произвола. Не знам, аз съм сложил кериерите така да пазят морето, ама... Фак. Странно. Абе, Ража съби с това, с Ям. Сяме от Аксиса, Владо, обърни си армиите. О, камон! Аз там въобще не ги отразявам. Те са 5 дивизии, Ража ще ги приби. Даже мога да вземеш дивизиите и ги прибиш. А между другото, внимавай много. Евил, Япония има 200 кораба все още. Флотата им не е умряла. Ама кой да уби флотата на Япония? Те им избиха армията на сушата, ама в морето някой да сте. Да. Аз между другото, знаеш, че има бекстаб на Сиам. Точно ти така да направиш.